5 причини да обичате да сте зодия Дева. Не забравяйте да ни последвате. Номер 1. Миролюбиви. Верни на природата си на Дева, вие имате присъщо желание да поддържате хармония. Избягването на конфликти не е само за запазване на мира, то е отражение на вашия аналитичен ум, който предпочита разбирането и компромиса пред ненужните спорове. Вашият подход не само защитава собственото ви психическо благополучие, но и насърчава положителните отношения с хората около вас. Номер 2. Работна етика. Вие сте въплъщение на отдаденост и ефективност. Всеки проект, с който се захващате, отразява вашата отдаденост и всеки работодател би бил щастлив да има в екипа си човек от вашия калибър. Номер 3. Доброта. Сърцето ви не познава граници, когато става въпрос за подаване на ръка. Независимо дали става дума за приятел в беда или за непознат в нужда, вашата доброта прозира, правейки света по-топъл за всички. Номер 4. Чувство за хумор. Колкото издържан да сте понякога, близките ви знаят, че сте истинско комедийно бижу. Вашата уникална смесица от остроумен хумор, съчетана с проницателни наблюдения, е рецепта за истински, искрен смях. Номер 5. Интелектуално любопитство. Вие сте лъч на интелигентност и винаги се стремите да разширите хоризонтите си. Любовта ви към ученето не се ограничава само до професионалното израстване, а ви движи истинският стремеж към знания. Това неутолимо любопитство ви отличава и ви прави човек, който може да получи информация по различни теми.